Забелязали ли сте как някои събития се случват точно тогава, когато трябва? Просто съдбата прави всичко възможно нещата да се случат точно тогава, когато трябва да се случат. И според квантовата физика няма нищо, което се случва, нали, случайно. Нещо друго много интересно, че ние хората често се свързваме с външната среда и съдиме за бъдещето по това какво е, нали, в момента, нали, трудно излизаме от мозъка си. И много успешни хора, които следвам в социалните мрежи, какво казват? Че трябва да излезнеш извън познатото, извън мозъка, извън познатите чувства и емоции, за да се потопиш в нова представа за света около тебе. Тото много често казваме, че не можем да постигнем нищо ново, тъй като ние сме постоянно в един муд, в една среда, в един начин на мислене, в едни чувства, едни емоции, и то когато едно и също нещо се случва, няма как да очакваме различен резултат. Ето тук е разликата, че просто поредното доказателство в живота ми е как правилните неща идват в правилния момент. Стига наистина ние да си позволим да имаме малко повече доверие на Вселената около нас, защото това са малко, нали, такива възвишени глупости, но има нещо вярно в цялото нещо, защото не знам дали сте забелязвали, някой път буташ, нищо не се случва и в правилния момент, когато даже си кажеш майната му на всичко, нещата се случват. Това е положението. Всичко е в правилния момент. Успешен ден. Последвайте ме за още.